Кажи така, някакви проблеми, какво мислиш ти сега за световното положение? Какво да мислим, глад умира турата. Защо? Защото няма работа. Еми добре, и как да се оправят нещата? Как да оправят? Той големите хора вече знаят това нещо. Кои са тези? Не знам, който на област говорят, те трябва на младите работа да намерят. Ама големите имаш пред по-високи хора ли какво? Имат, който има. Не знам то. Майко, какво мислиш за любовта? Любовта не мой казва, аз съм дърта. Еми нищо по принцип, тя за любовта между хората. И любов да има, гладността има, ко знаеш? Любов да има, те веке ли любов? Децата умират глад. Това е друг. Добре, а какво мислиш за конфликта между Русия и Турция? Това концесия сега не може. Ами, деца така, как да кажа, сблъскване на интереси. Между Русия и Турция. Между Русия и Турция, Русия е виновна. Русия, защо? Защото той прави проблем за Турция. Така ли? Така, разбира се. Ами добре, други викат, че Турция прави проблем на Русия. Не. С Русия иска всичко едно да стане, едно да бъде. Едно да бъде. Всичко борба да няма, много хубав живот да има. Това е проблема. Добре, благодаря ти. Майко, ти какво мислиш за проблемите Русия-Турция? Аз не знам да говоря български, не знам. Нищо, говори на турски. Неща. Хайде. Не, неща. Не щеш, добре. Айде име нататък хората. Аз